Моето хотелче в Сур, близко и отдалече, по-далече, холи моли. Това е паркинга за 4 автобуса. Това е моето мерчедесче. А, окей, супер! Супер! Я, я, их коме, я! Окей, окей! Данке! Оу! Супер! Ето го и от тази страна, хотелчето. Ето го гаражът. Градинката. Другия вход. Другия вход. Пощенска кутия. И леварата нагоре. Супер. Ето ми го мечтещо. Паркинга, ето е половината черта на паркинга.